Здравейте хора! Добре дошли отново на седмичен анализ на Forex Training в България. Както знаете, аз казвам Васил Бедров и отново ще ви покажа какво очакваме ние да се случи на Forex пазара през тази седмица. Така че, както винаги, ще отделим малко време на това за какви новини трябва да внимаваме и след това преминаваме към техническия анализ. Като цяло, може би най-важната новина за Европа са изборите за Европарламент. Така че, може би, ще видим падане при самото евро през тази седмица. Защото ако е нов парламент, най-вероятно първоначално ще има отдръпване от инвеститорите в евро. Така че, може би казвам, не съм 100% запознат, няма да говоря излишно, но обикновено когато се избира президент или нов парламент в някоя държава, първо винаги има малко падане на цената, след това вече зависи коя партия е избрана и така нататък, може да видим вдигане. Така че мисля, че може през седмицата да видим падане при самото евро. Имаше новини за брутния вътрешен продукт на иената през нощта. Мисля, че всъщност нямаме нещо, кой знае какво съществено при нея. И по-скоро новините започват от утре. Утре ще имаме процентна безработица за всъщност, да, брой безработица в Великобритания, както и процентна безработица в Великобритания. Нови работни места плюс процент безработица. По принцип те новини са доста важни за самата икономика, затова очакваме да видим някакво движение утре при самия паунд. Имаме разрешителни за строеж на нови жилища за Канада и общо взето по-скоро ще отделим повече внимание на новините за паунда. В среда са по-важните новини. В среда имаме първо търговски баланс за Великобритания, после CPI за еврото, CPI за долара. Много важни новини, които най-вероятно ще създадат големи движения. След това ще има някакви говорители за Европейска централна банка и ще продължим с очакванията за лихвените равнища за самия долар. Да ви кажа често, не съм виждал в един ден да има CPI за долара и отделно лихвени равнища за самия долар. Така че по-скоро в сряда, лично според мен е хубаво да се почиваме, да се напъваме, да си мислим, че може да хванем сега големите движения. Но ще има CPI, след този CPI ще има лихвени равнища и очакванията за следващите години за лихвите на САЩ, както и самите лихвени равнища. За сега те показват, че един вид искат да ги запазят на 5,50, но в следващата една година се очаква да стигнат 3,9%, като тук ще покажат реалните очаквания, какви са, дали ще се запазва или колко ще свалят лихвата през следващите години. Така че сряда ще е най-манипулативният ден. Вече нататък предполагам, че може да има някакви по-нормални движения. В четвъртък продължаваме отново с процента безработица за Австралия и нови работни места. PPI за Швейцария, индекс на менеджерските покупки, той е част от общата инфлация, така че е важна новина за швейцарския франк. Говорители отново за Европейската централна банка, PPI за долара, казахме, той е част от общата инфлация, така че са важни новини. Нататък мисля, че само някакви говорители ще има. Те ще са късно вечерта. В петък имаме лихвени равнища за банката на Япония. Очаква се да запазят. Индекс на потребителски цени за Франция оказва влияние. Не един път сме виждали как новините за Франция оказват голямо влияние на еврото. Също отново ще има среща на Европейския съюз, търговски баланс за еврото, внос и износ за самия долар. И нататък са те обикновените, които всеки петък се публикуват. Общо взето, за най-много ще трябва да внимаваме в сряда. Много важни новини, две брутално важни новини за един ден. Ще има движение. Ще има манипулации. Внимавайте.
Нека да преминаваме към технически анализ и да видим там какво може да очакваме. Както винаги, започваме първо от евро-долар. При евро-долар през последната седмица в петък всъщност при самите новини за долара видяхме голямо падане, но откакто отвори самото евро продължава това падане, затова мисля, че новото падане е породено по-скоро от изборите за Европарламент, а не от това, че долара продължава да се вдига. Но все пак виждаме голямо падане, вече нов импулс, хубав, голям нов импулс, който продължава надолу. Смятам, че на дневна графика, ако се загледаме, има много хубава взета ликвидност с това вдигане, както и тук има хубав пробив на структура. И може би цената, ако се върне да направи някакъв тест, да продължи падането си надолу. Да, то падане нагоре не може да стане. Общо взето очакваме да им падане. Нещо, което е по-интересно, на 4 часа дори ще дам на 1 час, за да ви покажа всъщност какво смятам, че може да стане преди да видим голямото падане. Тук имаме една много хубава зоничка, при която цената може да влезне и да направи един вид order box с някакво потвърждение, да видим реално дали цената ще се отблъсне от тази зона. И от тук да купуваме с цел, нали, може би до вторник вечерта. И вече предполагам в сряда, ако запазят лихвените равнища, долара ще продължи да се вдига. И очаквам да стане това падане. Тук е зоничката на дисбаланса. Отговаря и по Fibonacci, както и на ордер блока, който е на дневна графика. Така че очаквам влезне ли вътре в дисбаланса, тръгне ли да се отблъсква, просто да продължи да пада до следващите дена. При паунд долар картинката е малко по-различна. Изглежда, че можем. Изглежда, че тук прави едно отблъскване. Ето тук. Така ще започна. На 4 часова графика имаме хубав възходящ тренд, при който има нов импулс. Може би тук корекция и цената е влезнала в ето този едночасов ордер блок. На по-ниска графика имахме една сделка, която, така да кажа, гоним 10 към 1. При 3 към 1 прибрахме един профит. Нататък, ако се развие, ако не, се тая. Очакваме дори, ето тук при това задържане, да видим ново отблъскване. Може би. Но идеята е, че ако тук видим едно задържане отблъскване нагоре, смятам, че може този ордер блок на 1 час, ето така да покажа, на 1 час да си направи движението нагоре. Отделно пък в петък преди новините имаме взета ликвидност, много хубаво падане надолу и очаквам, че цената може да се върне да запълни този дисбаланс и от тук на 1 час или всъщност на 15 минути имаме страхотна зоничка, която от която може да видим отблъскване. Това е в петък, тук имахме една сделка 10 към 1 преди новините. Не знам защо дава така, като първо цената се дигна нагоре. И очаквам също нещо и сега да стане. Да се изпълни 10 към 1, да стигне догоре както при евро-долар и тогава да видим голямото падане на самата цена. Имаме тук още един малък ордер блок, който не е изпълнен, но може би излезнат ли новини или продължили тук просто надолу още днес. Мисля, че няма да се изпълни, няма да окаже голямо влияние. При евро-иена и паунд-иена през последната седмица изглеждаше тук, че цената може да оформи двоен връх, но направи вдигане нагоре. Не стигна нашата зоничка за продажби, направи ново брутално падане, след което видяхме, че се отблъсква всъщност от ето тази зоничка и след това оформи няколко зони за продажби, но в момента мисля, че на 30 минути имаме страхотна supply зона, при която има вдигане, взимане на ликвидност, задържане и после хубаво падане надолу. Има някаква възможност цената да влезе до тази зоничка и да продължи просто да пада.
евро иена и паунд иена са свръхпрекупени, достигнали са до много високи върхове, които не са стигали от години. Така че е по-възможно да видим падане при тях, макар че еврото и паунда в момента не са в никаква корелация. Така че имайте предвид, че паунд иена може и да не направи също нещо. Макар че смятам, че тук при паунд иена отново не стигна за малко нашия ордер блок, оформи нова зоничка и брутално падане, но има възможност да пробие зоната и да стигне до горния ордер блок. Ето до този. За да вземе още един път ликвидност. Има възможност да се отблъсне от него. Нали? Твърде много възможности, но такова е. Просто смятам, че повече би трябвало да гледаме тук нещата за продажби. При евро австралийски долар отново на по-висока графика. Миналата седмица имахме тук една зоничка за покупки, но очаквахме, че ще стигне тук догоре. Но при евро-долар не стигна, извинявам се, при евро-австралийски долар не стигна. Направи голямо падане в петък. А при паунд австралийски долар направи съвсем обратното нещо, направи голямо вдигане. Та общо взето евро-австралийски долар за момента смятам, че няма да пускаме нищо, понеже имаме лек пробив надолу, но има и пробив нагоре. Смятам, че трябва да направи по-голямо падане, за да търсим тази зона за продажби. В противен случай може да продължи да се вдига, а ако продължи да се вдига, ще видим пък вдигане при паунд австралийски долар. Според мен тук е по-добре да наблюдаваме, понеже паунд австралийски долар се изпълнява в много хубав тренд в момента, има взета ликвидност, много хубав пробив на структура, дисбаланс преди този ордер блок, обеми, общо взето изглежда страхотно. Затова очаквам, че по-скоро тук може да видим тест и вдигане нагоре. При евро-новозеландски долар смятам, че в момента прави обръщане на самото си движение, на някакъв микротренд такъв на 4 часа. Смятам, че тук имаме перфектна трета точка с демант зона, обеми и най-вероятно ще видим от тук вдигане на цената нагоре, като очаквам да дойде до ето това връхче в ляво. Каквато аз ръка взех. Ето до това връхче. Това според мен е възможното движение. Тук при евро, извинявам се, паунд новозеландски долар е както при паунд австралийски долар. Имаме огромно вдигане и смятам, че тук имаме една зоничка, от която ето тази свещ, от която може да търсим покупки. Отново има дисбаланс преди зоната, пробив вече на стилна структура, на силен връх, така че очаквам, че цената може да направи тест и пак да видим вдигане нагоре. Като според мен отблъсне ли се от тук, следващия таргет ще е да пробие тези еднакви върхове. Така че това очаквам да видим. При злато долар очаквам, че да, може би тук е някакво леко отблъскване и вдигане на цената с цел да тества предните дъна. Между другото, миналата седмица тук точно очаквахме вдигане и взе, че стана едно 600 пипа вдигане, както и други такива. Но сега очаквам просто, че може да се върне на теста и да направи падане. Не за друго, понеже това се явява много хубаво силно дъно. И направили този тест, после може да видим доста голямо падане надолу, около 340-50 пипа. Разбира се, до сряда. Ако в сряда търсим сделки, по-скоро, не знам, хубаво да внимаваме. Защото сряда ще е притеснително да се пуска сделки. Да. Доларов индекс. От самата зоничка направи голямо вдигане, затова очакваме евро-долар, може би корекция и ново вдигане. Биткоина, продължавам да смятам, че на дневна графика цената има възможност да се върне тук в тази демант зона и от тук да се хване вече 18-19% вдигане. Това е. И при етериума
все пак смятам, че по същия начин. Чакам да видим някаква корекция по-голяма и тогава евентуално ново вдигане. Особено след новините за долара, най-вероятно ще видим падане. Зависи какви са, нали, новините. Аз така очаквам, но не се знае докато ви излезнат. Така че това е от нас. Ако ви харесват тези анализи, ударите по един палец. Радвам се, че толкова много хора следват канала, макар и да не сме много постоянни, но както знаете имаме си друга работа. И все пак, нали, отделяме време да правим тези анализи. Ще се радваме да ударите по един палец нагоре. И това е. Това е всичко от нас. Желая ви хубава и успешна седмица, много доходна и най-важното хора да сте живи и здрави. Това е. Чао и до следващия път.